Алелуя! Добро утро и добре дошли на нашето богослужение тази сутрин. Аз съм Бон Екпо и съм пастор на църква Семейство на вяра и миси. Тук в град София събираме се всяка неделя от 11 часа в хотел София Палас на улица Три уши номер 8. Тук се събират хора, които обичат Господ Исус Христос, които гладуват и жадуват за Неговото Слово, за Неговото присъствие, за Неговото проявление, да го познават. Тук се събираме да се покланяме на Бога, защото Бог е дух и тези, които се покланят на Бога, се покланят в дух и в истина, който означава се покланяме на Бога чрез Неговото Слово, Библията, и чрез водителството и проявление на Святия Дух. Кана ви, ако не познавате Господ Исус Христос, заповядайте да ни гледате онлайн, заповядайте на място, да чувате за колко добър е Бог, колко велик е нашия Бог. И ние сме се посветили живота си на Господ Исус, на този, който ни възлюби и не е ценил толкова много, че даде живота си за нас. Нека да прочетем от 63-ти псалом, ще кажа няколко думи, молитва и ще продължим с нашето богослужение. Алелуя! 63-ти псалом. Тук е озаглавено в моята Библия Копнеш по Бога. Копнеш по Бога. Бог каза едно нещо за Давид, че намерил съм човек по моето сърце. Давид не беше съвършен във всичките му дела. Не беше съвършен и в семейството си, не беше съвършен във всичко. Обаче той имаше сърце за Бога. Той имаше сърце бърз да се покая. Той имаше сърце бърз да прощава. Той имаше сърце, което почиташе Бога и копнееше за Бога. И пиши тук за него. Боже, ти си мой Бог. От рано утро, детъся, душата ми жадува за Тебе. Плътта ми жадува за Тебе. В една пуста, изнурена и безводна земя. Понякога като е студено, понякога като е по-топло, понякога като на хората не им е удобно или нещо друго, може би ще охладнее малко тяхно търсене на Бога или тяхно търсене на взаимоотношение с хора. Но тук Давид каза, в една пуста, изнурена и безводна земя, така съм се взирал в Тебе, в светилището, за да видя Твоята сила и Твоята слава. Светилището на Бога днес е църквата. Църквата на Господ Исус Христос, изразена чрез локални събрания, както това събрание тук днес и както има по целия свят. Това е светилището на Бога. Той каза, така съм се взирал в Тебе, в светилището. Светилището също е Твоето сърце. Когато ставаш сутрин, копнееш ли за Бога? Ти гледаш ли за ръката на Бога или гледаш за лицето на Бога? Има хора, които получават от Бога и заминават. Има хора, които са временно търсещи Бога. Аз съм решил целият мой живот, че е посветен на общение с Господ Исус Христос, защото аз искам да бъда с Него завинаги. Алелуя! И вярвам, че всеки един, който е тук и всеки един, който присъства и идва, сме такива хора. Алелуя! Така съм се взирал в Тебе, в светилището, за да видя. Давид искаше да види нещо. За да видя Твоята сила и Твоята слава. Славата на Бога е проявлението на Бога. И когато силата на Бога е в проявление, Божието Слово казва, че чрез мощта на Твоята сила, Твоите врагове са се подчинили на Тебе. Това са демони и агенти на дявола. Те се подчиняват чрез силата на Бога. Силата на Бога е проявление на Божата мощ, Божието действие. И славата на Бога е проявление на всичко, което Бог е. Неговата любов, Неговата благодат, Неговата милост. Ти копнееш ли? Взираш ли се в Него, в Неговото светилище, за да видиш Неговата сила и Неговата слава? Понеже Твоето милосърдие е по-желателно от живота. Какво искаш ти от живота? Давид каза, Неговото милосърдие е по-желателно от живота. Няма човек,
няма взаимоотношение, няма придобивка, няма заплата, няма бизнес, няма притежание, няма постижение, който може да се сравни с стойността на човешката душа. С стойността на това да познаваш Бога и да преживееш Неговото присъствие. Алелуя! И тук казва, така ще те благославям. Той каза, желателно, по-желателно от живота е твоето милосърдие. Понеже твоето милосърдие е по-желателно от живота, устните ми какво ще правят? Ще те хвалят. Така ще те благославям, докато съм жив. В твоето име ще издигам ръцете си. Като тластина и масло ще се насити душата ми, волята ми, емоциите ми, чувствата ми, логиката ми, интелекта ми ще се насити. Алелуя! И с радостни устни ще те славословят устата ми. Когато си спомням за тебе на леглото си, размишлявам за тебе в нощните стражи, понеже ти си бил помощ за мен и под сянката на твоите криле ще се радвам. Душата ми се прилива към тебе, твоята десница ме подпира. А онези, които търсят душата ми, ще бъдат погубени, ще слязат в дълбочините на земята. Ще бъдат съсипани от силата на меча. Давид тогава беше гонен от различни врагове и затова е коментирал, ще бъдат плячка на чакалите. А царят ще се весели в Бога. Колко царе познавате вие? Колко президенти, премиери, високопоставени хора? Хора в капитани в индустрии, в бизнес, в економиката и в правителството? Колко лидери познавате, които се веселят в Бога? Това е голяма мъдрост. Алелуя! Царят ще се весели в Бога. Всеки, който се врича в Неговото име, ще се хвали. Но устата на онези, които говорят лъжи, ще се затворят. Приветствам ви с добре дошли всеки един, който ни гледа онлайн. Алелуя! Приветствам и нашето църковно събрание в името на Исус. Алелуя! Бог е добър Бог. Благодаря на тези от вас, които ни пишете, които ни кажете, че ни слушате, че следвате учения от извън София, от извън България. Бог да ви благослови, който партнирате с нас. Благодарим ви за вашите молитви, съгласие. Ние вярваме, че вършим добро дело. Бог работи тук. Точно тази седмица, в сряда, Бог отвори една огромна врата, за която съм се молил дълго време. И имах възможност да свидетелствам за Господ Исус Христос на над 50 човека в едно училище, столично училище. И това нещо се разнасяше като слухове. На мен ми беше казано, че следващия ден по коридорите в училището само за това се говореше. И усетих, докато говорих, казах им как да бъдат спасени. Говорих им за Господ Исус Христос, за благовестието. И Бог ожилеше сърца. Имаше толкова много въпроси. Тези млади хора са толкова енергични, талантливи, благословени, пълни с мечти, с желания. И усещах сърцето на татко Бог към тези хора. Бог върши добро дело чрез нас. Ние също служим за благословение, за мисионери по целия свят, за църкви тук в България. Ние сме част от цялото Христово. Така че благодарим ви, че участвате с нас. Бъдете благословени, стойте включени и бъди с очакване днес от Бога. Алелуя! Библията казва, че този, който е пратен от Бога, говори Божите думи. Аз знам, че Бог ми е пратил и знам, че Бог те обича и Бог ме обича. И Бог има Негови думи за нас. Какво значение правят? Каква разлика правят Божите думи? Божите думи носят сила. В притчите пише, че и там, където е думата на цар, има сила. Има разлика между това думата на един човек по улицата да се изкаже по ефира и думите на някой, който е президент или премиер, да се изкаже по ефира. И има разлика, когато думите на Бога са освободени от сърцето на човек, който има вяра. Думите на Бога носят сила. Думите на Бога носят спасение. Те носят изцеление. Те носят избавление. Те носят отговори. Но знаете ли какво съм открил? Тези, които се наслаждават на непрекъснати отговори и се наслаждават на най-доброто от Бога, са хора, които Бог им притежава сърцата. Те не търсят ръката му. Те не търсят да получават и да заминат. На тях не е въпрос от дъжд на вятър.
те са посветени със сърцата си на Божията воля. Алелуя! Слава на Бога! Нека да се молим и започваме да пеем и да се радваме от Бога. Боже, благодаря ти! Благодаря ти, че толкова много ни обичаш. Благодарим ти за твоята огромна милост. Алелуя! Която си показал на нас. Благодарим ти, Господи, че докато бяхме грешници, Христос умря за нас. Благодарим ти, че си примирил света към себе си, чрез делото на Христос на кръста. Благодаря ти в името на Исус, за твоята любов към нас. Благодаря ти за църквата ни, за събранието ни, за всеки, който е част от църквата ни. Благодаря ти за всеки, който си присъединил към нас като партньор, за тези, които се присъединяват към нас. Благодаря ти за вятърът на Святия Дух, който Духа Божий и духа хора вътре в това събрание. Благодаря ти, Господи, за работата на ангели жатвари. Благодаря ти в името на Исус, че прибавиш към нас, че имаш много хора за нас в този град, в тази нация. И Боже, ние желаем да бъдем повече и повече като Господ Исус Христос. В името на Исус, Татко Небесен, аз се предавам на Святия Дух. Святи Душе, дай ми Твоите мисли. Дай ми изговор. Дай ми да видя сърцето на Татко. Нека Твоите думи да излизат със сила. Потвърди ги, Господи, със знамения и чудеса. Движи се, Господи, докосни ми. Нека Твоята истина да е изговорена с любов, с благодат Божия. Нека да носи изцеление. Нека да носи живот. Нека Твоята река на живот, Боже, да протече от това място. Благодаря ти. Където има депресия, Боже, нека да изчезне в името на Исус. Където има главоболие, симптоми, нека да изчезват в името на Исус. Благодаря ти, Господи, че ти беше бит. Ти беше бит и наказанието, докарващо нашия мир, беше върху тебе. Благодаря ти, че чрез раните на Исус ние се изцелихме. Аз се моля сега изцелителната вълна, да има една изцелителна вълна, която протича през това излъчване към всеки един, който е болен. Заповядвам изцеление от глава до петите, говоря на всяка клетка, всеки орган, всяка жлеза, всяка система да бъде съвършено възстановен в името на Исус. Благодаря ти, Татко. Алелуя! Алелуя! Святи Душе, дай ни очи, които виждат, уши, които слушат, сърца, които разбират това, което ни говориш. И в името на Исус смъмре, Боже, всяка криза, всяка здравословна криза, всяка финансова криза, смъмре всяка депресия в името на Исус. В името на Исус сега, Боже, всеки опит на дявола да открадне, погубва и заколва и разсейва Твоите хора, унищожавам в името на Исус и говоря Твоят мир, говоря Твоето благословение, говоря Твоята благодат, говоря, Боже, Твоето присъствие. Господи Исусе, Ти си нашия пастир, няма да сме в нужда, благодарим Ти, алелуя, в зелени поляри ни слагаш, Боже, да си почиваме, край тихите води Ти ни водиш, в пътеките на правда заради името Си Ти ни водиш. Благодаря Ти, Господи Исусе, че не се боим от никакво зло, Твоя жезел и Твоята тояга ни утешават. Благодарим Ти в името на Исус, че си ни помазал с прясно миро, чашата ни прилива. Благодарим Ти, че си ни приготвил богата трапеза в Твоето присъствие днес. Благодаря Ти, Господи, в името на Исус. Алелуя! Че със сигурности, благости и милости ще ни преследват днес и през всичките дни на живота ни. Благодарим Ти. Алелуя! Приемаме това, което си направил с много благодарност. Благодарим Ти за това, което правиш, това, което ще направиш. Благодаря Ти за тези млади хора, Боже. Благодаря Ти за хора, които си спасил, хора, които си изцелил, хора, които си благословил, хора, които си издигал, за хора, които си възстановил живота им. Благодаря Ти, Господи! Алелуя! Приемаме, Боже, Твоите добрини. В името на Исус се молихме. Нека да хвалим Бога. Амин. Алелуя. Нека да пеем и да хвалим Бога.
цялост е. Mostem vivos, sai.
на цялата деня. Цялата земя. Алилуйя, цялата земя. Ти си цар на цялата земя. Господи Исусе, и поне представяме, Господи, сърцата ни, душата ни, всичко, което сме, всичко, което имаме на Теб, в името на Исус, да прослави Тебе, Господи. Алелуя! Благодаря Ти за проявление на Твоята слава в живота ни, в името на Исус. Както Давид каза, Боже, Ти си мой Бог, от ранена Те търся, душата ми жадува за Тебе, плътта ми Те ожида. Имаш ли купнеш, този купнеш за Бога, за Господа, да го познаваш, просто да бъдеш с Него и да общуваш с Него? Това е над всичко, над всичко, което можеш да пожелаваш в живота, да го познаваш и да ходи с Него. Алелуя! Тайно място насаме с Теб, тъмнината Ти си там. Тайно място, тихо място, чакам на Теб. Господи мой, искам да съм с Теб. Искаш ли го? Тайно място насаме с Теб. Тишината Ти си там. Алелуя! Thank you, Lord. Тайно място, тихо място, чакам на Те, Господи мой, искам да бъда с Теб. Исусе, аз Те познавам, да слушам Твоя глас, да Те познавам повече. Алелуя! Слава на Те! Слава на Те, Исусе! Да Те познавам повече! Да Те познавам! Да Те познавам! Да слушам Твоя глас! Да Те познавам повече! Те докосвам, Господи, да гледам в Тебе, Исус, да Те познавам повече. Устремен съм към целта от Теб, нищо няма да ме спре. Премахвам всяка пречка от моя път, Господи мой, искам да съм с Теб. Исусе, да Те познавам, да слушам Твоя глас, да Те познавам повече.
вяра да виждам по-ясно твоето лице, да те познавам повече, да те познавам, да те познавам, да слушам твоя глас, да те познавам повече. Господи Исусе, да виждам с вяра по-ясно твоето лице, да те познавам повече. Да те познавам, да слушам твоя глас, да те познавам повече, Исус. Алелуя! С вяра да виждам по-ясно твоето лице, да те познавам повече. Има ли някакви гладен и жаден за Бога днес? Да те познавам, да слушам прилежно твоя глас, да те познавам повече. Да виждам по-ясно с вярата си твоето лице, Исус, да те познавам повече. Да те познавам повече. Да те познавам повече. Познавам повече, Господи Исусе, да усещам сърцето ти, Исус, да чувам ясно твоя глас, достоен си, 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 слава на те, достоен си, достоен си, достоен си, достоен си, верен си, Господи. Няма никой, няма нищо, който може да се сравни с тебе, Исус. Обичаме тебе, Исус. Обичаме тебе, Господи. Да те познавам повече. Алелуя! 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 Господи, служи сега на сърцата ни, на душите ни. Движи се сега. Алелуя! Дай сила на отслабналите, Боже. Оживи, Боже, сърцата на тези, които имат нужда, Боже, да те познават. Докосни се с Твоята милост и Твоята благодат, Господи. Ти си добър, ти си добър, ти си добър, милостта ти е вечна. Алелуя! Благодарим ти, че можем да те познаваме, Господи, в името на Исус. Алелуя! Алелуя! Hallelujah.
Татко Небесен, благодаря Ти. В името на Исус. Боже, дай ми отговори от небето днес. Нека Твоето Слово Божие, който никога не се връща празно пред Тебе, да върши Твоята воля. В името на Исус днес. Прояви се с сила. Прояви се с Твоето помазание. Прояви се с Твоите дарби, святи душе. Докусни. Избави. Помогни. Изцели. Привдигни, Господи. Издигни. Разшири, Господи. Услужи, Господи, на всеки, който има нужда. Ти познаваш всеки един. Благодарим Ти, че Ти си нашия добър, милостив, небесен баща. Поръсвам себе си и това събрание днес с кръвта на Господ Исус Христос. И Ти благодаря. В името на Исус, че се прославяш. Амин. Алелуя! Нека да пристъпваме към Словото на Бога. Алелуя! Алелуя! Започнахме тази година с Слово, което Бог сложи в сърцето ми. Базирано на това, което Бог е говорил на Моисей в книгата Изход, 14 глава. Изход, 14 глава. Израелтяните Бог ги е извел от Египет с мощна ръка. Вършил знамения. Вършил чудеса, извършил правосъдие срещу боговете на Египет, идолите на Египет, демонизираните практики на Египет, избави ги с мощна ръка и ги води към обещаната земя. В Новият Завет, в новозаветната диспенсация, в която живеем, това е приобраз на водене в обещаната земя. Обещаната земя е там, където сме, където приеме Господ Исус Христос, приеме ползите на спасението, изпълваме със Святия Дух. Но обещаната земя не е приобраз на небето, защото в обещаната земя имаше пак гиганти, с които те трябваше да се справят. Не беше достатъчно, че бяха бавени и избавени от Египет, трябваше да преодолеят с неща. Но Бог показа, че най-вече трябваше да преодолеят с нещата вътре в тях. Бяха напуснали Египет и робството на Египет, но робството на Египет още беше в сърцата им. И имаше смесена тълпа, който бяха сред израелтяните, като се вървяха към обещаната земя. И за съжаление, те причиниха доста неверие, доста проблеми на тях, доста скърби на тях и много пъти искаха да се върнат назад. И казаха, Господ ни води от тук да ни убива. Но на път до там срещаха Червеното море и фараон идва с неговата армия отзад. Нали Бог беше извършил толкова чудеса? Защо пак са в ситуация, в която фараон е отзад и Червеното море е отпред? И вижте какво направи Мойсей. 14 глава на Изход, 14 стих. 13 стих. Всъщност от 12 стих казва. Не ти ли казахме същото в Египет? Остави ни, нека работим за египтяна египтяните. Защото по-добре би било за нас да работим на египтяните, отколкото да измрем в пустинята. Забравиха, че Бог ги водеше на по-добро място. А Мойсей отвърна на народа. Не се бойте. Стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас днес. Защото египтяните, които видяхте днес, ще изчезнат от погледа ви довека. Силно слово, добро слово, насърчително слово.
Но Бог добави една корекция. Още в следващия стих. Бог каза, след като Моисей каза, продължи, извинявай, каза 14 стих, Господ ще воюва за нас, а вие бъдете спокойни. Бъдете спокойни, споко, всичко е наред. Господ коригирал Моисей. И това е словото, което Бог ми даде. Тогава Господ каза на Моисей, защо викаш към мене? Кажи, не на вятър, не на облаците, не кажи на мене, кажи на израелтяните, кажи на моя народ, кажи на моите хора, да вървят напред. Нима Бог не вижда Червеното море? Нима Бог не вижда египетската войска, която са зад тях? Нима Бог не вижда, че милиони хора почва се бунтуват и да мислят да се върнат в Египет? Нима Бог не вижда хаоса? Бог каза на Моисей, кажи на народа това. Винаги, когато има трудна ситуация, предизвикателства, без значение какво се случи в живота ти, винаги внимавай да видиш Бог какво говори на тебе лично. И Бог да ти говори на тебе лично, ако си част от локална църква, която е част от Божия план, Бог ще има чрез твой пастор да ти каже посоката, да ти каже какво да очакваш. Бог каза, кажи на моя народ, алелуя, да вървят напред. И това е словото, което Бог ни даде за тази година, заедно с 31 Псалом, 20 стих, беше важно да споделя тези неща. Тук пише от 19 стих, колко голяма е твоята благост, която си запазил за онези, които се боят от тебе. Алелуя! И която си показал пред човешките синове, към онези, които уповават на теб. Бог има огромна, голяма милост, която е запазена. Там думата запазено, представете си един резервуар. Аз помня, като пастирувах в Пирдок, пътувахме там, служихме там няколко години, имаше резервуари с вода. Ако има бедствено положение, ако и няма вода, ако нещо се случва, имаше резервуари, трупани. Бог има трупа на благо за нас. Въпросът не е Бог има ли. Въпросът не е Бог иска ли да ни даде. Бог ни е дал. Въпросът е ние да ги приемаме. И тук казва, ще ги скриеш в скривалището на присъствието си. Преди това каза, към онези, които уповават на теб. Упование в Бога. Упование. Вярваме в Бога, но уповаваме в Бога. Какво означава уповаваш в Бога? Направил си всичко, което знаеш да правиш? И стоиш и уповаваш на Бога. Боже, аз съм в твоите ръце. Аз уповавам на теб, аз гледам към теб. Алелуя! И тук казва, ще ги скриеш в скривалището на присъствието си. От човешките замисли ще ги скриеш под покров, от препирането на езици. Благословен да е Господ, защото си показал какво? Чудесното си милосърдие към мене в укрепен град. Алелуя! Който е съгласен, можем да кажем заедно. Благословен да е Господ. Благословен да е Господ. Защото си показал. Защото си показал чудесното си милосърдие. Чудесното си милосърдие. Към мене. Към мене. В укрепен град. В укрепен град. Алелуя. Слава на Бога. Това е първото нещо, което Бог иска. Върху което Бог искаше да наблегне в днешното послание. И продължаваме с тази серия, както знаете. Решения, съгласие, за да се движим напред. Бог е казал на Моисей, не дей да се оплакваш, не дей да ни викаш, кажи на хората да се движат напред. Как да се движим напред? Четохме в 31 Псалом. Бог ще ни скрие. Какво беше казано на пророка? Скри себе си! Скри себе си! Мисля, че на Исаия или на Илия. Скри себе! Къде се скриваме ние? Присъствието на Бога. В общение с Него. И Бог ми припомни отново и отново. Над всичко
който търся в този живот, да имам или да, в който да успея, номер едно трябва да е общение с Него. Просто да имам време с Исус, лично, да го обичам, да се наслаждавам на присъствието Му, да позволи на Бог да се рапа като моя баща на моето присъствие, на моето сърце. Това е истинското, това е живота. Всичко друго просто е прибавено към това. Нека да не губим това. Нека това общение с Бога да се усеща, когато се идва в събранията ни. Когато хората ни срещат, да усещат, този човек има общение с Бога. Това пише в Деяния на апостолите, че когато видяха дразновението на Петър, Йоан, те казаха, че познаха тези хора, са необразовани хора, нищо много не става от всяко естествено, ама тези хора са били с Исус. И това направи цялата работа. Защото ако си бил с Исус, няма къде не можеш да бъдеш. Ако си бил с Исус, няма какво да не можеш да направиш. Ако си бил с Исус, няма нищо невъзможно за тебе. Ако си бил с Исус, ще чуеш гласът му. Ти знаеш, ти ще вървиш и ти знаеш, че ще има победа след победа. Без значение какво виждаш, защото ти си с Него. Исус от Назарет, как Бог го помаза със Святия Дух и със сила и какво правеше Той? Обикаляше, вършеше знамения и чудеса, изцеляваше всички угнетени от дявола, вършеше благодеяние. Защо? Защо? Защото Бог беше с Него. Как Бог да е с Него? Исус е извикал учениците си да бъдат с Него и след това да ги изпраща. Исус се интересува от нашето общение лично с Него. Всеки ден. Всеки ден. Време лично с Него. Време лично с Него. Нищо да не пречи на това време. И аз като служител, като проповедник, много пъти съм срещал това, като се подготвиш, и в Словото и Бог дава слова, и Бог дава откровения, това, което Той иска да каже. Но много повече от това, Той иска да имам време, което седя пред Него и му се наслаждавам. Аз пея на Него. Просто тихо, без телефони, без нищо, без никакви разсеивания. Просто аз и Него. Това е християнство. Алелуя! Личен живот с Господ Исус. Алелуя! Бог това каза на Моисей. И аз това казах в началото. Бог каза на хората, кажи на израелтяните, се движи напред. Бог винаги ще има слово за тебе, ако си част от локална църква, чрез твой пастор, за посока напред. Неизбежно е. Защото ако четем в книгата Откровение, Бог имаше послания към ангелите на църквата. Там ставаше въпрос за пастори или служители на църквите. И от всяка се предават на събранията. Исус работи по този начин, но Той се движи сред църквите. Алелуя! Почнахме от няколко седмици, лавирувахме около Матей 18 глава. Прочетете главата. Отново, ако желаете, много е добра глава. Много хубави неща има вътре. И ако някой е изпуснал от предишните събрания, предишните послания, насърчаваме. Четете. Ако искате да се вниквате в това, което Бог ни говори в началото на тази година и това, което Святия Дух прави, минете през тези послания. Това е благословение. Говорихме за Матей 18:19. И там виж така. Пак ви казвам, че ако двама от вас, това споделих малко относно този стих, се съгласят, създавате хармония на земята, за каквото и да било нещо. Чакай. За каквото и да било нещо. Това значи не изключва нищо. Както в Битие 11 глава, Бог каза, нищо няма да им попречи от това, което са въобразили да правят. Ама тогава не бяха в хармония по Бога. Бяха в хармония и съгласие в друга посока. Нали така? Но въпреки това Бог каза, нищо няма да им попречи. Аз трябва да слезна и да им разбъркам езици.
Така ли беше? Който познава стиха, нали, в пасажа в Библията. Но тук виждам, че за каквото и да било нещо, който да поискат, ще им бъде дадено от Мой Отец, който е на небесата. Първата единица за съгласие е семейството. Втората единица за съгласие е църквата. И тези две институции, както казах преди, дявола е воювал повече от някога преди срещу тях. Той воюва срещу тях повече от срещу която иде друга институция. Което означава какво? Означава в семейството, означава в църквата, съгласието трябва да е бетон. Иначе, ако съгласието не е бетон, каквото и да е било, няма да се случва. Смели сте, нали? Това са думите на Господ Исус. Но преди 19 стих, естествено Господ Исус Христос е споменал 15 стих. И говорих за това, че ако се греши брат си спрямо теб, или покажи, или иди покажи вината му между теб и него насаме. Ако те послуша, спечели си брат си. 16 стих. Но ако не те послуша, вземи със себе си още един или двама и от устата на двама или трима свидетели са били хора, които са били там и са видяли. И то е интересното за свидетели. Знаете ли какво? Дявола работи толкова много срещу съгласието. Защото единия казва, аз бях там, така се случва. Другия казва, не беше точно така. Ти каза това, така се случва, така се случва. Третия идва и казва, че ти бъркаш и ти бъркаш. Аз бях там, аз видях. Наблюдавах и двамата. Така беше, по този начин. И дявола иска да създава несъгласие и проблеми. Примерно, гледам някой и някой каза, че той ме е гледал криво. Или онзи не ми хареса. Или този защо така прави. Или този така прави срещу с моето семейство. Или срещу мене. Или защо така действа. Защо нищо не казва. И така нататък. Дявола винаги иска да действа срещу несъгласие. Защо? Срещу съгласие искам да кажа. Той ако работи срещу себе си, ще падне като словото. Thank you. Срещу съгласие. Съгласието е огромно нещо. И аз разбрах защо. Аз исках в началото много да влизам в решения. А Бог ми говори с съгласие. Аз решения. Нали, трябва да е последователно. Съгласие. И това продължава в мене. И аз казвам им, Боже, аз ще следвам. Когато ми казваш, това ще правим. Ще пътуваме на този кораб, докато... Да, докато кажеш, ще си сменим посоката. Това е. Алелуя. Така че тези неща са от Бога. Не съм ги измислял. Алелуя. 17 стих каза, и ако не послуша тя, кажи това на църквата. И ако не послуша и църквата, нека бъде за теб езичник и вирник. Всичко е възможно с Бога. С хора не всичко е възможно. Пиши в Евангелията. Значи с хора има неща, които не са възможни. Аз пак казвам, че в Библията можем да виждаме много разкази за взаимоотношения между хората. Виждали сме the good, the bad and the ugly. Доброто, лошото и грозното. Имаше един такъв филм с Клинт Иствуд или с кой беше преди време. Един вестърн беше. The good, the bad and the ugly. Аз го помня от детството си. През нощта аз исках да го гледам този филм като малко дете, но все късно го излъчваха и аз заспивам. Аз не знаех, че този филм го има в Библия. Бог говори за взаимоотношения, но всичко това е заради съгласие. И с дявола взима малките разлики и различия между нас, които Бог е създал и ги уголемява. И създава проблеми от тях. И отчуждава хора. И вместо да сме редом един до друг, създава дистанция между хора. И като има дистанция, е по-лесно той да атакува единия и да атакува другия. Ако сме заедно и сме хванати, той ако идва и дърпаш единия, той ще дърпа другия. Ако дърпаш единия, той ще дърпа другия. Той няма как. Защо? Защото сме заедно. Нали? Тройно въже не се къса лесно.
Нали така? Това е стратегията на врага, неговата математика. Изваждане, деление, минусване и така. Бог прибавя, Бог умножава. Бог не иска, да сме изолирани, отделни, самостоятелни, да нямаме помощ, да нямаме приятели, да нямаме взаимоотношение, да нямаме църковно семейство. Бог не иска това. Дяволът иска това. Защо? Защото църквата губи сила по този начин. Църквата губи сила. Представи си, ако сте гледали американски футбол, що ми дойде да по този пример, американски футбол или ръгби. Това е много груб спорт. И гледаш, някой тича срещу стена от хора. И много пъти не пробиваем. В зависимост колко му е здраво работа. Нали така? Тези квотербакси, така в Америка, американски футбол. Някой от всяка има много здрава работа. И мога пробиват през 3-4. Ама зависи колко са здрави другите. И зависи как са хванали и каква позиция са взели, колко те е здрав, той те могат да го спрат. Но ако е само един, също него и той минава. Врагът иска да сме отделни, самостоятелни единици. И да, такова. Да няма съгласие. Там съгласие не е просто о, съгласен съм. Не, защото понякога, примерно, не като са, като мъже съпрузи, нали, тези от нас, които сме женени, ако, примерно, сме постъпвали не както трябва с съпругата си, примерно, и питаме нещо, тя каза, съгласен съм. Ама знаеш, че... знаеш, че ще има проблеми. Който е женен, разбира. Слава на Бога, затова двамата ще станат една плът. Така е. Така е. Интересно ми е, че като Исус при да говори за хармония, за съгласие, говори първо да се оправят проблеми помежду си. 15 стих, 16 стих, говори за църквата, даже да се намесат в един момент. След това 18 стих, както казах миналия път, говори за връзване и развръзване. Тоест, при да стигнем до хармония и съгласие, има връзване и развръзване. Аз първо в моя живот да връзвам, което трябва да връзвам. Да развържа, какво трябва да развържа. Нали така? В взаимоотношение да вържа и да развържа. Какво е това? Границите. Аз като пастор, като служител има граници, които мога да сложа в църквата. В взаимоотношение между хора има граници, които можем да сложим помежду ни. Това е част от връзване и развързване. Защо? Защото да връзваш е да забраниш. Да развързваш е да позволиш. Тоест, други думи да кажеш да и не. Алелуя! Амин! И чак тогава стигаме до 19 стих. И когато има съгласие и хармония, тогава има и доверие. Доверие. Аз като пастор, аз съм единствено пастор над хората, които приемат моят авторитет или се покоряват на моят духовен авторитет. Не съм пастор на хора, които не го приемат. Разбирате ли? Един лидер в една фирма, защото в фирмите има хора, които са в позиция на власт. Има позиционна власт, който е първото ниво на власт. Нали? И много хора просто, други се подчиняват, просто защото има такава позиция. Какво да правим? Той е менеджер, така че той е тим лидер. Какво да направим? Ще се подчиним. Ама го мразим, няма да правим, каквото се казва, ама ще правим, все едно го слушаме. Но в цялото Христово, в църквата е друго. Те неща са духовни. Алелуя! Аз единствено имам авторитет на хора, които приемат моя авторитет. Ако някой не приема авторитета ми, аз нямам власт или авторитет. Аз имам само това, което Бог ми е дал и това, което ми е поверил. Алелуя! За съгласие и за хармония е необходимо, или съгласие и хармония създава доверие. Какво е доверие? Можеш ли да се довериш на някой, с който не си в съгласие? Може. Не. Можеш ли да се довериш на някой, с който не си в хармония? И като казвам доверие, какво имам предвид? Когато отсиваш, примерно, и оставаш скъпоценностите или парите в банка или някъде за съхранение,
те слагат в трезор. Защо го правиш? Ти го правиш, защото си уверен, че като обръщаш гръб на тази банка и тръгваш, през нощта можеш да спиш спокойно. Така ли е? Ако се събужда всяка нощ, какво ще стане? Нещо не е наред. Ало? Така ли е? Причината защо го слагам в трезора на първо място, причина защо влизам взаимоотношения с някои близки взаимоотношения или брачен завет, семейен завет, е защото смятам, че мога да се доверя. Сега, има неща, които откриваме в последствие, които не сме знаели за един за друг. Това е, винаги идват моменти на откровение, нали, след влюбване, след различни периоди. Това е така. Но ти си намерил нещо в този човек. И вярвам, че си открил нещо, което Бог ти е показал в сърцето си. И това нещо беше от Бога. Сега, дявол, аз както казах преди, не го забравите, че той винаги идва да казва защо не е така. Бог ти води към човека, Бог ти води към църква или Бог ти води към нещо и дявол идва и казва, че не е така. Не от Бога, не е това. Той не е човек, тя не е човек. Беше така преди време, ти беше замаян. Нещо ти е. Ако си чул от Бога тук, в сърцето си, ако си следвал Бога, Бог не се променя и така. И освен това каза, че ако двама се привържат, стават една плът, това е завет пред Бога. Това е съвършената воля на Бога. Алелуя! Да не слушаме и да търсим други воли. Защото ако постоянно се слуша и се търси други воли, просто така хора ще се скъсат помежду си, ще се развеждат помежду си и ще си търсят волята. Може след 5-я, след 6-я, след 7-я, все не може да се намери съвършена, защото носи себе си със себе си. Доверие. Слагаш парите в банка, защо? Защото смяташ, че ще е безопасност. Ако слагам скъпоценности в един трезор и 5 минути след като излизам, аз гледах, минах отзад вчера, видях, че няма метална врата, има барак, има дървена врата на трезора. Дървена врата. Видях охраната излезе, един много възрастен Иван ходеше и той даже не заключи дървената врата след себе си. Ходил да купи колбаси от магазина там, оставил вратата отворен. Ще имам ли доверие в този трезор? Не. По същия начин взаимоотношенията, хора с които ще съхраним нашите съкровени чувства, емоции, тайни, грешки даже. Съкровища, които Бог е сложил в нас. Трябва да имаш доверие да го направиш. Разбирате ли? Аз няма примерно да оставам живота на жена ми или дъщеря ми в ръцете на някой или някой, който нямам доверие. Аз не мога да го направя. Ти не можеш да го направиш. Ти ще търсиш човек, на който можеш да се довериш. Така ли е? И доверието е нещо да кажа. Доверието не е само заради това, че някой е честен, говори истината, не лъжи, не мами. Това не е достатъчно. Човек може да е честен, доверен, да не е лош човек въобще. Да не иска да те мами, да не иска да те лъжи, но да няма в сърцето си най-добрият си интерес. Да има друга адженда или план. Разбирате ли? Тогава как да си се доверя с съкровищата? Исус каза, не дей да хвърлиш какво? Бисерите на свинете. Нали така? Това е образно казано. Образно казано с какво? Хора не са свине. Просто казвам, че има скъпоценности на твоето сърце. Неща, които Бог ти е говорил. Ама неща, които горят в тебе. Искаш да го кажеш на някой. Трябва да има доверие. За да можеш да го направиш. Алелуя. Слава на Бога. И както този принцип касае всякакви видове взаимоотношения и всякакви посоки, нали? Както и пастор към църква, както и мъж и жена, както и менеджер и лидер с екипа си, както и приятели,
както и колеги, както и хора, с които работим също в, нали, това място, имаше известно доверие, за да можем да бъдем тук. Ако нямаше някакво доверие, нямаше ли да дадат зала? Така ли? Не само става въпрос за пари. Трябва да има нещо, което можеш да се довериш. Някога случва ли ти се да искаш да имаш сделка или нещо, занимава се с човек? Всичко изглежда добре отвън, обаче отвътре цък. Нещо нямаш, не можеш да се довериш. И след време нещо се случва и казва, че аз го знае. Аз го знае и пак го направя. Доверие. То е много силно нещо. Така че не само, че някой няма те лъжи. Трябва да знаеш, че ще защитават най-добрите ти интереси. И най-добрите ти интереси, нека да отворя скоба там. Най-добрите ми интереси, най-добрите ти интереси, съкровищата ни, моите и твоите, важно е да са примерени през Мисчевеш 37 Псалом. Наслаждавай се в Господа и Той ще ти даде какво? Желанията на сърцето ти. Можеш ли да се довериш на сърцето ти и желанията на сърцето ти? Ако се наслаждаваш Господа, да. Ако се наслаждаваш Господа, да. Можеш да доверяваш на сърцето ти, на желанията. Но, ако желанията са с друга цел, както примерно, както касае служение, така е в личен живот. Ако целта ми на вяра е придобиване на неща, придобиване на голяма църковна сграда, придобиване на просто власт над хора, придобиване на това и онова, доказване на това и онова, тогава да не бъде в името на Исус, Бог да пази всички нас, тогава човек се пада под Яков четвърта глава. Където казва, къде идват боеве и караници помежду вас, поради личните страсти, които воюват. Тогава има изкривяване и злоупотреба на вярата. И дявола ще подпомогне постигането на това нещо. Защо? Защото той знае, че мотивът е неправилен. Той ще подпомогне, обаче няма да има добър край, няма да има добър плод. Нали така? Така че най-добрият ми интерес, най-дълбоките ми съкровища трябва да са сложени пред Господа под светлината на Словото Божие. Харесвам нещо, което Кит Бътлър беше казал преди време. Каза, съгласието и единството е равно на Библията. Тоест, нашето съгласие и единството е около Божието Слово. Това е стандарта на единство, стандарта на съгласието в цялото Христово. Иначе в света се говори за всякакви неща. Толерантността, нали, diversity, equality, inclusion, нали, inclusivity, and so on. Нали, има толкова много по темата. Ти си окей, аз съм окей. Няма значение какво Божието Слово казва. Ти си окей. За мене не е така. Библията е моят стандарт. Аз не съда никой, не изисквам от никой да вярва, но истината е истината през всеки век. Не се променя. Дали мъж е решил да стане жена, жена е решил да стане мъж. Дали човек е решил, че е добре да убива хора, дали човек е решил, че педофилията е окей, не променя истината. Истината е вечна. Тя е една и не се променя. И Библията, Божието Слово, винаги ще ни помогне да видим каква е истината. Алелуя! Слава на Бога! Така че това е доверие. Исус се доверява на верни хора. И това споделихме и на молитвено събрание в петък. Верен в малкото, верен в чуждото, верен в естествени средства, парите. Исус каза, ако не съм верен в неправилния мон, кой ще ми даде истински богатство? Кой са истински богатства, да пита? Пари ли са? Как мислите? Помазанието. Помазанието не са парите. Тези пари фиат, тези неща един ден изчезват. Огнено жжение, всичките елементи на земята, както я познаваш, изчезват. Така ли? Истински богатство не е това. Той каза, ако си верен в неправилния мамон, ако не си верен, кой ще ти даде истински богатство?
Тоест Бог ги гледа и как използвам аз парите. Бог гледа много внимателно как използвам парите лично, в моето семейство, семейни финанси. Бог гледа как аз използвам църковните финанси, дали е според това, което Словото пише и това, което Той ми е казал. И ние сме отчетни хора, аз и моята съпруга. И казахме на хората, когато пастирувахме в Пирдов, имахме отчет за парите, за всичко, което получаваме, за десятъците, които идват от даренията, десятъци, дарения, които отиват. И до ден днешен инвестираме в мисии. Инвестираме в Божието Слово да се разпространява. Инвестираме в други църкви да растат и да цъфтят в България и извън България. Алелуя! Гледаме да сме верни. Аз помня преди години, когато имаше и дарение 1 лев, 2 лева. Само горивото, но там многократно повече от това. Но тези пари отделих десятък. Колко смешно изглежда даже, 10 стотинки. И 50 стотинки дарение отгоре. И аз си казах, бе, това е като цифре, ти сам със себе си си. Но Бог е верен. Бог е верен. Аз помня, когато първо учих за това в Нигерия. И почнах да го направя. Бог ми умножава многократно от тогава. Алелуя, Бог е верен. Бог може да умножи. Исус се доверява верни хора. В Библията е писано. Исус служеше някъде. Исус почиташе ли Божия дом? Почиташе ли Божии неща? Ние го знаем, ами това казахме. Моята храна, ако търсиш храна, моята храна, ще ти кажа каква е моята храна. Каква беше неговата храна? Да свърши волята на Татко и работата на Татко. Дойдоха, майка му и роднините дойдоха да го търсят по едно време и те казаха, майка ти, другите те ти викат отвън, излез, остави това, което прави сега, нали, тя не те е виждала толкова време. Той какво каза Исус? Много радикално. А имаше ли някой, който обичаше майка си повече от Исус? Няма. Имаше ли? На кръста, докато той страдаше, беше изключително болезнено да издиша или да говори човек каквото и да било, като виси на кръст. Той използва всичките си сили, за да се вдигне и срещу болката да каже най-важните неща, които той искаше ние да чуем. Тези думи маркирайте, които Исус е говорил на кръст. Защото човек не може да говори повече от може би секунди. И той каза, простините не знаят какво вършат. Това е едно нещо. Каза, свърши се, нали? Няколко думи каза. Какво друго каза? Погледна на Йоан, каза, ето майка ти. От последните му думи на кръст. Ако някой мисли, че Исус не обичал майка си, много се лъжи. Исус я обича. Но Исус знаеше къде да връзва и да развръзва. Исус знаеше как да балансира съгласието и хармонията. Когато дойде при него и му каза, няма вино. Той каза, какво има между мен и тебе, жено? Не е дошло моето време. Но тя чрез вярата си и чрез почита си получи чудото. Има ли хора в Библията, които са дошли при Исус? Не им беше време, не им беше възможност, не им беше момента, но получиха. Имаше ли? Да. Имаше. И в много тези случаи, даже виждаме, две от тези случаи са стотника и сирофиникинката. Виждаме двете най-големи изражения на вяра, за които Исус е говорил в Евангелие. Така ли? Каза, такава вяра. В какво се изразяваше вяра? В какво се изразяваше най-голямата вяра? Смирение и покорство. Така ли беше? Защото той човек каза, че не съм достойно да дойдеш под моя покрив. Жената й каза, бе, хляба е за кучета, хляба е за децата, не за кучета. Тя може да си каже, аз ли? Куче. Виж, има неща за Исус. Не трябва да гледаме само от една страна. Важно е да гледаме балансирано, да виждаме пълнота. Исус е бил много мъдър. Знаел как да ходи в любов,
знаят как да ходят в границите, знаят как да не се отклонява, знаят как да задвижи в Божията воля. Алелуя! Слава на Бога! В контекста на това, което казах, защитаване на най-добрите интереси и пазене на съкровищата, едно дете, примерно, един пример, едно дете може да каже: ами, моят родител не иска да изпълни това мое желание, затова не следва моите най-добри интереси. Или моят лидер иска еди какво си, не следва моите най-добри интереси. Как че да си гледа работа? Не може да се доверя. Може да се тълкува по най-различни начини. Както знаете, нали, и дявола може да изкривява словото, като дойде при Исус и му каза: ами, той ще даде ангелите си по пас. Давай, скачай, няма проблем. Покажи, нали, сега е времето. Идваха при Исус и му казаха: абе, иди на празника, хора, виж, ти си толкова скрит, никой не те познава. Ама никой не те познава. Празна зала. Иди там, да те видя. Какво направи Исус? Исус е стоил да чака Бога. И като Бог му каза, той тогава отиде. Така ли беше? Исус не се водеше по хора. Той знаеше как да се движи с Бога. Алелуя! Нека да отворим. Още малко имаме да вървим. Първи Коринтияни, 3 глава, от 6 стих. Говорим за съгласие. Алелуя! Боже, благодаря ти за твоята любов, твоята помощ. Първо Коринтияни 3:6. Тук са думите на апостол Павел. Той каза: аз насадих, Аполос напои и Господ прави да расте. Някой е посадил или насадил, някой е напоил. А тук за какво става въпрос? Аполос и Павел. Павел е дошъл, говорил словото. Дойде да обработва земята, така да се каже, за да може да се посее Божието Слово в сърцата на хората, почвата. Минал, махал бурните тръни, трънливи неща вътре, махал камъните, махал това, онова, махал боклуците от земята, чистил земята, нали? Защото Бог е като земеделец, сърцата ни са като почва. И почва да оре, нали? Оправил земята и е посял семето. И за първи път някои неща идват. За някои хора някои неща са предизвикателни. Примерно, Бог може да ти каже да дойдеш в тази църква или да дойдеш в някоя локална църква и да не си съгласен с абсолютно всичко. Възможно ли е? Възможно е! И аз не съм абсолютно съгласен с абсолютно всичко, което съм чувал от хора, които следвам и слушам. Но знам, че Бог ми каза да съм свързан. И знам, че не всичко разбирам. И знам, че може да не ми достига знание. И освен това, може да има и нещо в тази локална църква, която Бог иска ти да допълваш. Бог постави всеки в цялото както угодно него. Не както угодно на мен. Някой избира църква, защото а то ни е квартала, това е моята църква. Направо. Слизам от асансьора, отварям вратата и хоп, ето църква. Това е моята църква. Къде е този стих? Това е възможно да се случва, но няма такъв стих. Така не се избира църква. Ние сме, християни са духовни, а не плътски хора. И между другото, много пъти, колкото по-лесно и по-лесно и по-лесно и по-лесно става, толкова по-мързеливи хората имат тенденцията да стават. Аз ви казвам, позволявай на твоя плът само достатъчно почивка, само достатъчно удоволствие в границите на Божието Слово и в границите на разумното. Защото като го даваш повече отколкото трябва, ела да видиш какво ще стане. Няма да искаш да стане до сън. Ако позволяваме на плътта си, няма да бъдем на църква, няма да ходим на работа, няма да правим това, което трябва да правим, когато трябва да направим.
Нищо няма да прави. Плътта просто иска удоволствия, удоволствия, удоволствия без край. Удоволствия са добри за нас. Бог ни е създавал да изпитваме удоволствие. Обаче, когато удоволствията излизат извън рамката, извън Божите очаквания, те водят към крив път. Вече човек е на пазалката на някъде. Павел насъдил Словото. За първи път са чули някои неща, които са им конфронтирали. След това дойде Аполос. Втори път. И какво направи Аполос? Аполос напои. Тоест, чуха го отново и се утвърдиха в това. Възможно ли е да чуваш нещо и да си го чувал и да си утвърден в това нещо още повече? Нещата, които проповядвам и казвам сега, са неща, които съм чувал много пъти преди. И се утвърждавам още повече в тях и получавам още откровения върху тях. И ставам по-здрав и по-зрял в Господа. Алелуя! Но забележете това. Бог даде. Кой даде растеж? Молитва ни събра. Господ даде расте. Но има Божията част и има нашата част. Боже, благодаря ти за съвършената изцелителна сила в името на Исус. Амин. Алелуя. Има Божията част, има нашата част, нали? Бог няма да върши твоята и моята част. И Бог няма да върши частта, която вече е извършил. Някой каза, Бог няма да върши това, което вече е направил и няма да върши това, което ти каза на тебе да правиш. Той каза, идете по целия свят и благовествайте на всеки това. Идете, каза. Как блаш да отидем? Сега, в рамките на или в контекста на локална църква, където сме, това означава, ние сме в даден град или ходим на определено място, Бог също ни води към хора, да достигнем до тях. Но ние имаме какво да допренесем за растежа в църквата. Така ли е? Всеки един от нас. Бог няма да върши твоята и моята част. Няма. Можем да се молим до грабването. Ако ние не излизаме да говорим за Исус, ако ние не предлагаме молитва на болните, ако ние не помагаме на хора, ако ние не им покажем Божията любов, и ако ние не им каним, ако ние не им водим до Исус, няма да дойдат при Исус. Ще се молим, ще се молим, ще се молим. Бог ще намери някой, който е готов със сърпа. И Бог това ми говори към края на миналата година. Че време е за сърпа. Марка 4 глава, аз това бях го казал. Марка 4 глава. Семето беше посят, но кой трябваше да жени? Кой трябваше да жени? Бог ли? Човека каза, че веднага като е готово, се слави сърп. Не каза след 3 месеца. Веднага като е готово. Значи, откъде човек е разбрал, че е готова реколт, жътвата, за да бъде готов веднага със сърпа? Там пише веднага думата на King James. Immediately. Как да си бил готов веднага да жениш? Значи си наблюдавал това нещо, си чакал това нещо, си гледал за възможности, си се молил, си се подготвил и Бог ти води в срещи, божествени срещи. И си бил готов, сърпът си е в джоба, задния джоб. Или, ако си файти, раницата и лаптопа. Алелуя! Квато сфера си? Ако си в строителството, по-лесно. Смисъл, ще носи сърпа, никой няма заплаща. Алелуя! Слава на Господа! Веднага готов със сърпа. Но молим се колкото се молим, без да работим тук в София, без да работим, няма да има плод, няма да има резултат. Бог ще го даде на някой, който е готов със сърпа. Исус каза, молете се, какво? Бог да изпраща какво? Работници. Какво е един работник? Той е обучен, той е готов, той очаква. Той това гледа. Готов е. Пускаш работника на работа. Той не идва. Не ли пускаш хора да жърят или да съберат реколта и той човек отива. Жадно ми е, гладно ми е. Чакай се обада на Пешо. Нещо става. Какво става, Пешо? Как си е? И ти ли си гладен? Извинявай.
И цели си глад. И цели си глад. Значи и двамата. Ей, значи. И реколта чака. Реколта чака Пешо и... и Джони. Нали? После нещо ми се почива малко. С нощи не спа, слегнах много късно, гледах един филм. И така. Нещо не се чувствам много уверен да благовествам на този човек. Няма да ми слуша. Или Бог няма да ми чуе, знаеш ли, вчера се залъгах малко и няма да бъде изцелен, няма да стане. Но знаете ли какво? Аз съм толкова благодарен на Бог за Неговата благодат и милост, че Бог не ни благославя и не прави неща поради нашето представяне. Абсолютно. Някои от най-големите чувства, които съм виждал, са били в слаби за мене моменти, физическо и през изминалата седмица аз физическо не се чувствах много добре в среда. Аз усетих как дойде като атака срещу мене, точно преди да говоря, да благовествам на тези хора. Ама това беше най-голямата отворена врата на едно място, което Бог е отворил така с млади хора, за които се сещам от дълго време. Но повярвах на Бога и Бог ми даде сили. Алелуя! Слава на Бога! Така че Бог няма да върши нашата част. Но вижте какво казва този стих от 1 Коринтияни 3:6. Аполос напои, но Господ прави да расте. Господ е този, който прави да расте. Но Господ, какво е правил да расте? Насаденото и напоеното. Ако нямаше нещо насадено и ако нямаше нещо напоено, Господ какво ще умножи? Нула умножен по 1 милион е равно на нула. Ако съм говорил на нула броя хора и очаквам 1 милион да дойдат при Господа, това ще е много смело неща. Нали, примерно, някой да идва, представи си да ходиш, не циле, в името на Исус, не. Някой ходи на операция някъде. Излиза хирурга. Си слага ръкавиците. И гледа така професионално. И някой му пита, правили си такава операция преди? Абе, веднъж гледах едно предаване и видях как извършат такава операция. И реших, че мога да го направя си. И затова съм тук. Ти ще довериш на такъв хирург? Не. Както имаше не много приятна шега, но един хирург преди да почва операцията вика: спокойно, Георги, спокойно, Георги. И пациента вика: ами аз не се казвам Георги. Той казва: знам, аз се казвам Георги. О, аз се смях като го чух. Така, това е в кръг на шегата. Но не можеш да очакваш голямо, ако не си посял малко. Нали така? Който се е щедро, щедро ще е пожен. Дали е за спечелене на хора към Господа, дали е за финансите, дали е взаимоотношение, дали в браковете ни най-важното място, нали, най-важното взаимоотношение. А ако някой не е женен, Бог не гледа на човек като второ качество. Човек е толкова ценен, толкова пълноценен. Бог има толкова много неща да прави в и в твоя живот и с твоя живот. И много обогатяващи взаимоотношения за тебе. Алелуя! Но това, което искам да кажа, че 0 умножен по 1 милион е кръгло 0. Няма значение колко нули добавиш, нали, милиони добавиш от другата страна, ако това, което е посято, това, което е напоено, е 0. Останало ще е 0. Марка 3 глава, 24 стих и наближаваме края за днес, още малко, ние говорим за съгласие. Марка 3 глава, 24 стих. Има дух на разделение. Това е нещо духовно, с което дявола атакува хора, семейства, църкви, организации.
Има ли време, за който се сещаш ти, откакто си роден, в който има повече разногласие в света, отколкото сега? Няма. Различни виждания, различни идеи. И ако аз и ти сме вярващи, и ако аз и ти сме деца на Бога и последователи на Господ Исус, нямаме право да следваме нашето мнение, когато става въпрос за Божието Слово. Така ли е? Ако Исус ни е Господ, е така. Ако не ни е Господ, можем да правим каквото си искаме. Нали? Това ние имаме свободна воля. Но Божието Слово определя стандартите и очакванията на Бога. Божието Слово определя какви ще са ни наградите, дали ще имаме или няма да имаме. Божието Слово определя какво угажда на Бога и какво не. Духът на разделението идва и работи с разлики между хора, разлики между съпрузи, съпруг и съпруга, разлики между приятели, разлики между екипи. Вижда се екипи, сигурно сте виждали, в който всеки екип за себе си, в фирмата. И това все едно има няколко фирми в същата фирма. Да. И всички си пазят тяхната си територия. Работил съм в най-различни фирми в миналото. И в миналото съм виждал фирми, в които те си имат техния бюджет, други си имат своя бюджет, други си имат своя бюджет, своите позиции, своят вице-президент и така нататък. Виждал съм го в миналото фирми. И всеки си гледа своя работа. И си прецакат един друг. Какво искам да кажа с този израз? Искам да кажа, че не действа с добри мотиви един спрямо друг. Саботират работата един на друг. Създават проблеми един на друг. Да не говорим за това, когато има глобално работно място, хора от различни култури. Той, що ми говори така? Може да използва един израз на друг човек, означава нещо друго. Нали? Врагът иска да създава разделение, проблеми между хората. И той винаги го е правил от началото. Това му е природата. Адам и Ева, какво стана в началото? Проблеми между тях. Биция 4 глава, какво се случи? Съгласието между Каин и Авел. И двамата имаха същия баща. И двамата получиха инструкции от Бога относно даването, относно как да имат взаимоотношения с Бога. Обаче един имаше друго мнение, как да си го направи по негов начин. После Бог прие на Авел приноса и на Каин не му стана приятно. И даже вижте какво. Първото убийство в Библията беше свързано с едно дарение. Така ли е? И в новозаветната църква това, което беше се случило, беше също край парите. Бог беше казал на Кенет Хегин едно нещо. Внимавай с парите. Много хора са губили помазанието заради парите. Сребролюбието е коренът на всяко зло. Парите не са лоши. Но ако двигателят зад това, което аз правя, е парите, ако мотивира с тия фактор, зад това, което правя, е парите, хикс тотално. Святия Дух не е в това. Святия Дух е, както брат Цел Осборн каза, Бог иска да желаеш това, което Той желае, за същата причина, която Той е желае. Тогава ще го видиш. Алелуя. И Бог работи с нас. Алелуя. Да желаем и да вършим Неговата воля. Първо работи с желанието. Виждате ли? Преди да дойде вършенето. Желанието. Преди вършенето. Бог ще работи и може да работи колкото е необходимо с мен и с нас върху желанията на сърцата ни. Тогава ще дойде вършенето. Но моята работа е да търся общение близо с Него. И от това общение близо с Него ще ражда вършеното. Ще ражда вършеното, неща, които аз върши за Него. Алелуя! Само да кажа,
Аз помня, още преди години, когато се новородих в гимназия в Нигерия, реших да бъда верен в малките неща. Подреждане на... имаше бенчис. Бенчис са пейки. Местене на пейки. Нищо особено. Аз спомня в гимназията по едно време ми беше поверено да имам определена роля в говорене на хора. С учениците си. Аз спомня един ден, преди това да стане даже, аз бях събрал всички от нашия поток в една класна стая. И им говорих Словото. Говорих им за любовта на Бога. Говорих им за спасението. Говорих им за всичко. Беше пълно. От целия поток бяха събрали в класната стая. И беше... И по-голямото чудо беше, че беше време за обяд. И ние сме в общежитие. В общежитието има камбан за всичко. И ако не следваш камбана, идва наказанието. Защото трябваше от класните стаи да се съберем багажа, прибирим се в общежитието, ако не ти измита чинията или каквото с което ще ядеш, измиваш и всичко и подготвиш, сменяш си дрехи от дрехите в класната стая, слагаш си дрехите за през деня в общежитието и отиваш в стола. И трябва всичко нещо да направиш или да заключат вратата. И ако ти се заключа вратата, ти си вън наказанието. Така че аз им говоря и хора се стоят. Свят чето просто жилва сърцата и говори на хора за Бога. И те слушаха, и слушаха, и слушаха. Но аз реших да съм верен. Аз нямах специално нещо, просто гореше в мен да говоря на хора за Бога. Алилуя! В различни църкви, различни места, къде съм бил, в Нигерия, в църквата Имануил, при пастор Иван Несторов, в църквата Изобилен живот, с пастор Красимия Мирчев, в църквата, в Пирдоп, където съм служил, няколко години сме пътували там. Малко, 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 верност в малко. Намиране на какво Бог иска, какво Бог желая, как мога да бъда верен. И Бог е умножил. Не казвам, че всичко е било съвършено и че не съм правил грешки. Не казвам, че всичко излезло точно както очаквах. Но виждал съм, Бог е бил верен. И Бог е прибавил, умножил, и Бог ми е водил в Неговия път. И все още ми води. Алелуя! Слава на Бога! Марка 3:24. И книжниците, които бяха слезли от Иерусалим, казваха, че той има Велзеву и че изгонва бесовете чрез началника на бесовете. Но той, като ги повика, им говореше с притчи. Как може Сатана да изгонва Сатана? 24 стих. Ако едно царство се раздели против себе си, това царство не може да устои. И ако един дом се раздели против себе си, този дом, това е църковен дом, също може да се използва същия пример, както и за семейен дом, така е църковен дом, ако някакъв дом, нали, се разделя против себе си, един дом, този дом няма да може да устои. Какво ми казва това? В мига, който започват да се проявяват разцепвания, разделения, несъгласия, къвги и разпри, това са първите пукнатини. Първите пукнатини. Аз спомня за един много древен град, който те са били в една крепост и беше непреземаем. Обаче започнаха се появяват едни пукнатини и те не са обърнали внимание. И чрез тези пукнатини от скалата чужди войски са влезли и са придобили достъп до мястото. Пукнатините. Когато почват първите пукнатини, И на мен ми се случва, както и сигурно на вас, да се скарате с някой или нещо, да се случва неприятно, но пазете се, както се пазите от змии, от кълки и разпри. И от тук в църквата ни, и в служението ни, имаме нулев толеранс към такова нещо. Кълки, разпри и разделения, защото са супер опасни.
супер опасни. И започват много, много малко. Толкова незабележимо между ни. Нека да се пазим от тези неща. Казва така. И ако един дом се раздели против себе си, този дом няма да може да се устои. И ако Сатана е възстанал против себе си и се е разделил, той не може да устои, но е дошъл какво? Краят му. И вижте какво казва. И никой не може да влезе в къщата на силния човек, за да ограби по къщината му, ако първо не върже силния и тогава ще ограби къщата му. И сега, правилно виждаме и разбираме определено тълкование за тези стихове, че дяволът е бил силния. Нали? Дяволът е силния. Да? И трябва да му се ограбва къщата му. Да. И това е правилно и окей. Но има и друга светлина, която искам да приемаме и да разгледаме от тази гледна точка. Когато Исус каза това, дяволът беше силния. Когато Исус възкръсна от мъртвите, той разграби началствата и властите и ги изведе на показ. Кой е силният в земята днес? Цялото Христо. Ти и аз, вярващи в Исус Христос. Исус каза, цялата власт на небето и на земята е дадена на мен. Затова идете. Прочетохме в Матей 18, каквото вържете на земята, ще бъде развързано в небесата. Власт на земята, в небесата и под земята. Каквото развържете на земята, ще бъде развързано в небесата. Най-силните и най-властните хора в лицето на земята днес са вярващи в Исус Христос. И особено когато ходят Божията воля. Тогава ще видят израз или проявление на тази власт. Какво каза Ефесяни 6:10? Заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Кой е силният? Силният си ти, ако си вярваш в Господ Исус Христос. Алелуя! Но дявола, чрез неговите лъжи, търси да те хваща теб, да ме хваща мене, и той не може да ограби къщата ти, без да те вкара в робство първо. Не можете да направи нищо. И затова ще изпраща лъжи. Лъжите връзват. Лъжите ограничават. Лъжите държат хора назад. Този, който имаше един талант, дето господарят му беше дал, нали беше ходил на път, дали на един талант, на другия 5 талант, нали така? На другия 2 талант, нали така беше? И тръгна на път. Този, който имаше 2 талант, спечели лошите. Този, който има 5 талант, спечели лошите. Този, който има 1 талант. И Дерек Принс го каза много интересно. В църквите хора с един талант обикновено създават най-много проблеми. Защото този един талант даден на тях, не защото Бог не иска да им дава повече, но това е толкова колкото могат. И Бог няма ти възнаграждава според колко таланти ти е дал, но според какво си направил с това, което ти е дал. Дали си пастор на църква за 1 милион, или си човек, който си оговоря за чистачите в една фирма, ако това, което Бог ти е казал да правиш, Бог ще те възнагради според покорството и верността. Плодовете са важни. Да, гледаме към плодовете. Но нека да не се лъжим. Бог възнаграждава според покорството ти и верността ти. Това е което Бог възнаграждава. Алелуя! Този с 2 талант печели още 2. Този с 5 талант печели още 5. Спечели още 5. А този с 1 талант каза, моят господар е много зъл. Иска да жене където не е посял. Аз знам какво ще го направя. Аз ще ходя и ще го заробя. И какво каза господаря като дойде? Зъл и ленив. И той самия каза, аз се страхувах. И той каза, от твоето уста ще се даде.
Страха откъде идва? От слушането на лъжите на дявола, а не слушането на Божието Слово, и не слушането на Святия Дух, и не слушането на гласовете, които Бог е сложил около живота ти. Лъжите връзват. Истината освобождава. Истината ти дава голямо сърце. Ти тръгваш, ти просто действаш. Ти си отворен, ти не се задържаш от хората. Ти просто си отворен. Изливаш. Павел какво им каза? Проблема не беше теснината на сърцето на Павел. Беше теснината в сърцата на хората. Той даже им каза. Ограбихме на друго място. Ограбихме тая църква, заслужим на вас. Ограбихме от тук, заслужим на вас. Павел, нима ли е нямал плод? След толкова с години служение, толкова с чудеса, толкова с послания написани от Святия Дух. И хората не искаха да го подкрепят. Какво се нарича това? Алелуя! Силния в земята днес е цялото Христово. Ще продължим следващия път с нашата серия. Нека да се молим. Алелуя! Слава на Бог! Татко Небесен, благодаря ти. Благодаря ти в името на Исус, че можем да те познаваме. О, Святи Душе, благодаря ти за Твоята помощ, за Словото ти днес. Утвърди Твоето Слово с знамения, с чудеса. И аз се моля сега, ако има някой, който ми гледа и който ни гледа сега, и слуша сега, и участва, и не познаваш Господ Исус Христос като Твоят личен Господ и Спасител, Той те обича толкова много. Бог иска да разбереш колко много те обича и колко много благости има за тебе. Без значение къде се намираш, в София, извън София, България, някъде по света, можеш сега да приемеш Господ Исус Христос в сърцето ти. Днес е спасителния ден, сега е спасителния час. Святия Дух ти говори сега и ти е говорил преди и ти е говорил много пъти. Сега е момента да предадеш живота си на Господ Исус. Не само да си съгласен с хубавите думи, да гледаш и да се радваш на тези неща, но трябва да вземеш крачка. Ако искаш да бъдеш спасен, ако искаш да си дете на Бога, трябва да приемаш прошката, която вече ти е дадена. Така че ако си такъв човек, насърчавам те, аз ще водя в една молитва сега и може след това да ни пишете, ще ви пратим Библия, ще ви пратим информация относно как можете да растете в Господа. Ако си в София или в района, заповядайте на църква при нас, свържете с нас по някакъв начин. Можем да се молим заедно. Татко Боже, в името на Исус, аз вярвам, че Исус умря за моите грехове на кръст. Аз вярвам, че Той беше възкръснат от мъртвите на третия ден. Аз вярвам, че Исус Христос е Божия Син. Аз вярвам, че Той иска да живее в моето сърце чрез Святия Дух. Аз вярвам, че кръвта на Исус е платил за всичките ми грехове, минали, по настоящем и бъдеще. Аз вярвам, че тази кръв може да ми очиства. Аз викам към Тебе, Господи, понеже Твоето Слово казва, всеки, който призовава Господното име, ще се спаси. Името на Господа е Исус. Призовавам Те, Исусе, спаси ме сега. Влез в сърцето ми. Искам да съм роден от Твоя Дух. Изпълвай ме със Святия Дух. Помогни ми да Те познавам. Отвори очите на сърцето ми да разбера Твоето Слово. Пази ми от плановете на врага. Нека плановете на дявола да са унищожени относно моя живот. Боже, изцелявай. Избави, Господи, от оковите и всяко робство, пристрастявания, Боже, заболявания, тормоз, депресия, Боже, семейни проблеми, Боже, финансови проблеми, каквото и да е, което държи надолу и назад. В името на Исус, избави сега, Боже, докосни сега всяка болка. Аз усещам, Бог докосва болки, Бог изцелява. Има и хора в бъдещето, които ще гледаш това нещо. Бог ти говори на тебе, ти си ценен. Ти си толкова ценен за Исус, че Той даде и плати кръвта си, с кръвта си за тебе.
ти струваше цената за Бога. Боже, благодаря ти, че ни спасяваш, че изцеляваш сега, че вършиш знамения и чудеса. Моля се сега, Боже, да действаш и да работиш живота ни, църквата ни. Помогни ни, Татко, да ходим в хармония, да ходим в съгласие, извърши Твоята воля. Благодаря ти, Боже, че пълниш това място с спасени хора, с истински ученици на Господ Исус Христос. Благодаря ти, Господи, за хвалението ни, групата. Благодаря ти в името на Исус, за хора, които служат във всякакви капацитети, хора, които помагат, Боже, със социални медии, хора, на които говориш сега, хора, които си говорил отпреди, припомни ги, Боже. Алелуя! Благодаря ти, Боже, за партньорите, за всичко, което си направил, Боже, за нас, да ги свържим с нас, да ни свържи с тях, Боже. Моля се в името на Исус за изобилни благословения. Нека Твоето Слово да даде изобилен стократен плод. В името на Исус се молихме, и който е съгласен, можем да кажем заедно. Амин. Алелуя. Благодаря ви за партньорствата ви, за даванията ви, за молитвите ви. И ние вършим Божията воля и се радвам, че можем да сме заедно да го направим. Алелуя. Нека да хвалим Бога. Ако имате молитвена тема, ако имате свидетелство за нещо, което Бог е правил в живота ви, споделете. Споделете онлайн или ни пишете налично. Алелуя. Пишете ни едно съобщение. Кажете какво Бог прави в живота ви. Това ни насърчава и нас. Алелуя. И ще се радваме да се молим за вас. Ще се радваме да бъдем за благословение за вас. Ще се радваме, ако имате предложение, как можем по-добре да ви служим. Ще се радваме да се чуем от вас. Също споделете. Ако си благословен от това слово, сподели го с някой. Някой е посял това да стигне до тебе. Посей, за да стигне до някой друг. Алелуя! Някой друг да бъде спасен. Някой друг да порасне в Господа. Алелуя! Ще бъдеш много благословен. И ние сме много насърчени за това. Благодарим ви, че вярвате в нас и участвате. Нека да хвалим Господа. Алелуя! Покланям се, Господи, пред Твоя трон, покланям се, Господи, пред Твоя трон, покланям се, завинаги. Завинаги. Господи, пред Твоя трон, покланям се. Господи, пред Твоя трон, покланям се. Господи, пред Твоя трон, покланям се. Завинаги. Завинаги. Алелуя! Обичаме те, Господи! Ако си изповядал Исус като Твой Господ, ти сега си дете на Бога. Ти си благословен, простен, оправдан. Приеми от Господа сега името на Исус. Алелуя! Завинаги покланяме Ти се, Исус. Завинаги, завинаги покланяме Ти се, Исус, завинаги. Исус Христос е Господ на цялата земя. Всичко, владей вечността. Исус Христос е царят
над всичките царе. Той е Господарят на Господарите. Исус Христос е Господ на цялата земя. Той владее всичко, владее вечността. Исус Христос е Царят над всичките царе. Той е Господарят на Господарите. Той е праведен и истинен. Той е милости и търпели. Той е първия и последния. Той е Господ и живия Бог. Ти си вечния спасител. Ти си моя път за винаги. Ти си река течаща в мене. Моя светлина, ти си вечния спасител, ти си моят път за винаги, ти си река течаща в мене, ти си моя светлина. Исус Христос е Господ, цялата земя. Той владее всичко, владее вечността. Исус Христос е Царят на всичките царе. Той е Господарят на Господарите. Той е праведен и истинен. Той е милости и търпелив. Той е първият и последният. Той е Господ и живия Бог. Ти си вечния спасител. Ти си моя път за винаги, Исус. Ти си река течаща в мене. Ти си моя светлина. Нека благодатта на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога и общението на Святия Дух да прибъдва с нас сега и завинаги. Бъдете благословени, Бог ви обича много, Бог има огромна благодат за вас, алелуя! Ходете в Неговото благословение и светлина и се радваме да се видим отново следващата неделя. Канете някой и разкажете за Божите велики дела. Алелуя! Амин!